Здравейте, потребители на YouTube, аз съм ОФФ Gaming BG и това е епизод първи на Майнкрафт в сервер Bilgen. Lessons BG ще ви кажа името, защото точно не го знам. Той е админ, аз съм юсер и той ще ви каже името. И да, това е стрима човека тук. Ето аз съм админ. И това ми е скина, да подчертаем, вижте какъв съм красив. Така. Сега аз съм направил къща с обикновена къща. Сега ще те отворим. Дай ми отворим. И той ми дава флай, ако не знаете. Също това е целото е мое и в този епизод ще правим градинка, може би, градинка. Ще правим... Аз тук само ще ви спектейтвам, защото съм админ, няма какво правя на геймът съм. Дай ми една мотика, кофа с вода. Прайс. Дай ми бе. И сега ще правим всичко това. Може да ви хареса, не знам. Не мога ви кажа нищо. Това е ваша работа. Ще направим една диамантена. Абе, покажи ми геймовете, само къщата ли ще показваш тук? Стига си има бил, бе. Не, Марко, ви покажи, разведи сървъра, ви спална. Сега ще ви ме спална, защото той не стоява. Спалн. 2 секунди. Ето го спалнат. Има ларпове. Ето това са ларповете. 106 FPS. Ларпа до... Така, вие може да си ги четете. Аз после сигурно мога да го пазна, да го прочетете. Но както и искате. Ще покажа само един. И то е ларпа... Не, лап фуд, примерно. Защото... Сега 2 секунди. Ето кои лап фуда с глави на прасета. И пълно влизате тук и удри. Прибивате прасето. Айде покажи само лобито. И това е лоби. Има бая глички от TNT Run до в едно Splake, Survival Games и много други. И може да играем заедно двамата, но това ще бъде само в края на епизода. Сега отиваме да правим градината. Ще преведем и с вода, ама не знаеме кога ще да бъде. Мога да ви кажа, че сервер е изключително хубав за мен. Доста е 4, тук 4, 5 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Защото всеки там. Чай аз ще направя. Абе не бе! Окей. Защото просто да седа така в клипа. Ти само и давай вода и такива. Вода ли? Значи си направи една вечна вода и си готов. Направи се една вечна. И тук. Ти си имаш вода. Аз имам. Може да кажа нещо? Да. Значи сървъра е на версия 1.8 до 1.7.2. Може. Не лъжа. Пробвайте, ще се убедите. Също в някои блокове от 1.7.2 още не са готови, от 1.8 имам предвид, още не са готови. Само може да джойнвате някои блокове, като само това блок. Той е блок. Той къде скачаш да него, не помня как се казваше. И да, само това. Но иначе може да джойнвате. Я тук напълно мога да преводам. То сме толкова малко бе, 22 човека. Не знам, не ме питай.
Взимаме скофата и тук, взимаме скофата и тук, взимаме скофата и тук, взимаме скофата и тук. Аз бац. Може той да ми помогне, ама... Мързи. Имаш флай, бе, Шаро. Знам, че имам в момент... Али, ей! Взимам и демидж. Браво, браво. Без броня съм. Няма ми викаш браво, браво. Тук дали може да се прави така? Ако тупна да се махне. Май не може. Yes. О, аз това тук. Така, ще го помоля, оня. Лесбеге, да ми даде картофи, пшеница и моркови. Знаеш ли какво? Какво? Да, ти пари и отивай в шоп. О, аз трябва да ги търся. Нема, дадох ти 200 лева, отивай си ги пърси. Yes! Оп, чакай. Ако го... Отиваме в Warpshop, малко е тъпичък. Има риба за 5 лева. Очудващо. Тук има храни, не знам още си какво, някаква боня, такива опави неща, има седло, енчантинг, още нещо, има кон, такива глупости. И няма. За сега не мога да намеря нищо. Това шоп е много смотан. Може да намериш нищо в него. Не обиждай шопа, бе, правил го е онера. Свестен е онера. Окей, взели си картоф, бе? Не. Що? Няма картоф, нито морков, нито пшеница. Сигурен ли си, че няма картоф? Сигурен съм. Би това какво е? Не. 50 лева един картоф! Виж му биете! 10 картофа, бе, 10 картофа. А пшеницата къде е? Пшеницата... Ще я дам вече. Как се пишеш тази пшеница? Не пшеница, ами семената. Семената. Има ли такова... диня? Чакай. 10 семента ми трябват. Аз и тръстика ще посада. Аз моята ферма ще бъде много голяма, защото... Само 10! Майде, дай ми такова... тръстика. Ема така читване си, ето толкова. Окей. Може би няма да намерим тръстика. Ама... защото той не дава. И няма да мога да намеря единни семена. Защото сигурно в целия няма да има. 100% съм сигурен. Ще правя оградки на това, ама кога го направя... стига, бе! Не го яш. И едно май вече почти порасна. Не е порасна, ми почна да расте. И сега я посадихме. Останаха ни 10 семена, които ще изхвърлим. И ще търсиме явно тръстика. Ама ще вземе и брадвата. Тук да си го направя, няма никакъв смисъл. Вечна вода. Сега ще вземе брадвата. Само да я намериме. Къде е? Не да. И къде изчезна брат? Ето я. Ще вземе и кирката.
За всеки случай ще оставим в кофите. И... това ще остава, това ще остава и това ще остава. Това ще си го запаза за мене. Така, и сега тръгваме на пътешествие. И той LesBG може да дойде с мене, за да някой да ме не убие. Ама и да се пробва. Я чакай. Аз съм с Флай и да той не му ме достигне. Не! Флая ми! Пусни ме пак с Флай, бе. Ще му убият! Това е оня, бе. Хайде, пусни Флая, бе, човек. Окей. Шо ще ме убият така? Да, знам, че е читаско, обаче той и под да ме убият, той пак ще им върна темите. И тук има някакъв рез. Тук също има някакъв рез, да. Тук е нещо голямо, обаче не съм се питал какво. И не знам какво става. Нещо да не удари с камичка. Ей! Не бе, стига бе! Окей, бе, спорти. И ще видим бе. Стига бе! Окей, спирам. Ще влезнем в на къщата. Доста е приятна и уютна, само че е смотана. Чай, шо. Тук виждаме, че има нещо. Това цури. Да. Виж какво пише в чата. Warp Event сега ли? Да. Ами... Пращат на всички ревю. Ами ето го. Това е Warp Event-а. Майтап. Това е Warp Event. Може би, ако знаете. Хубаво е, обаче малко не мога фана нищо. Вчера не можах да фана нищо. Фанах само 3 работи. Мисля. И това ще Няма фана. много такива неща, все пак. И хванах някаква изхабена златна ризница. Да така кажем. То верно е ризница. Ето златна. Не, на гръбник. Гръбник. И ние сме малко хора, ама няма значение. Тук някой фърля, умрала. Ще метля един айрон меч с... Някакъв меч с файра. И чуете ли какво ще мета? Аз ще го взема. Що съм пинч. Не го взе! Аз ще го взема. Ей, какаови семена този мета? И взех 7 какаови семена. Вземи си го да. Паскал. Вижте какво хванахме! Воден афинит 1 и тръни 3. Това беше много хубаво. Какъвто е фен бе? Колко няма и дам повече, аз казах само един път, защото сме малко хора. Кай. И ти пръсна само един път. Дами и господа, това беше всичко от евента. Надявам се да ви е харесало. На мен не ми хареса, да подчертам.
Ама, какво да се прави? Ако мога ви помоля да направите един ден... И хванах, поне хванах 3 на 3. Аре, виждане. Още клипа не е готов. Ще го обработвам, така че мога качам и утре. Не се знае. Може би мога да го кача тази вечер, но мисля, че няма да успя, защото обработка. Ако искате да го пусна, да пусна IP-то на сервера, ще го направя съвсем. Вече тук никъде не беше. What the fuck? Това е странно. Тук не взима демидж. Ето, ма ще видим тази пещера какво има. Отидяхме на некъде, на някаква пещеричка, но то няма нищо, има само факли. Клипа, нали само да се представиш това за първият клип, после ще правиш голям. И той, както каза, това ми е първия клип. Ето тук този Iron сега го берем. Защото не мех Iron. Ще го берем и след това сигурно ще почне нов клип. Това ще бъде, ще го напиша представянето ми. И надявам се да ви е харесало представянето с евентът. Абонирайте се за мен и за LesBG. Аз съм OFF Gaming BG. Или накратко, или Official Gaming BG. Абонирайте се.